изчистване на дефекти, обработка на контраст и така нататък.
И след което се пристъпи към същинското създаване на дигиталното копие, чрез HTML5, така наречения маркиращ език за създаване и предоставяне на съдържание в пространството. И съответно беше използван специализиран софтуер за автоматично преписване на текстовете от типа Flipbook Publishing, което ни дава възможност да преписваме автоматично дигиталното текст. Ето от тук, виждате в долния десен, само с един клик може да се прелиства текстовете. Само виждате какво се случва. Ето. Това е автоматичното прелистване на текстовете. Има възможност, тук има едно меню, в което има възможност да се направи индивидуален избор на определена страница. Ако не желаете да прелистате цялото текстовете, можете да изберете определена страница, при което копието ви дава възможност да видите всички страници, които са дигитализирани и съответно да си изберете точно определена, която ви интересува. Естествено, има възможност и за увеличаване на изображението. И ако има съответно озвучаване, може да се направи озвучаване и да се прелиства страница по страница. От този бутон или отдолу в десния бутон. Електронната версия беше предоставена още през 2017 година на сайта и едновременно с това беше създаден един специален QR код, който даваше възможност да се зарежда съответно дигитално копие и на различни мобилни устройства. Искам да изкажа за този проект, трябва да спомена и да изкажа изключително много благодарност на екипа, който участва в неговото изработване безвъзмездно. Като по начин не бих искала да пропусна доцент Красимира Александрова, сенсей Кришна Михайлов, председател на Българската IT федерация, програмистите Мирослав Пастраков, Илиан Кордев, графичният дизайнер Пейопев, доцент доктор Любомир Георгиев, доктор Руслан Иванов и още много други, да не ги изреждам, които изключително всеотдайно работиха по изграждане на този проект. Немалка гордост и умиление бих искал да спомена също така, че съвсем наскоро получих информация, че дигиталното копие на текстовете на Васил Левски в момента вече може да бъде намерено и в Конгресната библиотека на Съединените американски щати. Това също можете да видите в сайта като информация в сайта на Националната библиотека. Само секунди, ето ще ви покажа. Ето това е снимка, която ни е изпратена, към Националната библиотека от Конгресната библиотека на Съединените американски щати. За нас е изключителна гордост. Сега ще премина към втория проект, който беше създаден през 2018, който беше осъществен през 2018 година и е по повод на 180 годишната от рождението на Христо Ботев. Отново един изключително сериозен проект, който отново беше създаден от екип, който работи безвъзмездно и всеотдайно. Той беше осъществен благодарение на съвместното начинание на Националната библиотека и Регионалната библиотека Христо Ботев в Враца. И това е вторият безценен документ от фонда на Националната библиотека след текста на Васил Левски, който съответно прави своето съвременно издание и отново в един дигитален проект.
принципа на ползване на дигиталната копия на текста на Христо Ботев е идентичен на този на Васил Левски. Различното е това, че в дигиталното копие на тефтерчето е предложено и от една малка книжка, в която ние събрахме емблематични стихотворения от поезия на Христо Ботев, която също може да бъде разписвана автоматично. Това е мястото, където можете да достъпите тефтерчето на Христо Ботев. По същия начин, от тук, или чрез преместване в долния 10 евро. Отново има възможност с тъмнените, от който да достъпите определена страница, да я увеличавате, да намалявате и така всичко, което ви интересува да намерите в този вариант, в това дигитална копия. Това, което бих могла още веднъж да кажа, е, че бутиковото издание, вероятно не сте ги виждали във вида, в който са изготвени като бутики, бутиковото издание съдържа на, освен плашка с дигиталното копие на текста на Христо Ботев, съдържа една миниатюрна книжка, която съдържа уникални документи, които са част от фонда на Националната библиотека. И за тях изключително благодарност искам да изкажа на господин Петър Бобев, Петър Бобадов, който изготви предпечатната подготовка на тази малка книжка. Тя може да бъде видяна само в бутиковия вариант на електронното издание. Тук на сайта можете да видите само електронната книжка, която ние практически сме качили с стихотворението. Ето стихотворението, където също можете да намерите и превод на някои стихотворения, което беше един доста труден процес, тъй като почти няма превод на английски на стихотворението на Христо Ботев. И затова изключително много благодарим на Съюза на преводачите, които ни съдействаха да намерим превод на тези стихотворения от 50-те години на миналия век. В миниатюрната книжка това да ви демонстрирам само ето как се прелиства, по същия начин както дигиталното копие на текста. Смятам, че това е едно изключително възможност, особено за младите поколения, които без интернет и без достъпа до компютри почти не могат да прекарват своето ежедневие и ако не успеят да дойдат в библиотеката да прочетат стихотворението на Христо Ботев, спокойно бих могли да ползва през тези дигитални копия, които ни се дават. И последното, което изготвихме като проект, беше от цялата поредица детекчета на наши видни загрижителни личности. Това е детекчето на Георги Сава Раковски, което също е визуализирано в тази този портал виртуална галерия. Ето, от тук вече можем да достъпиме неговото тефтерче. И трите дигитални копия са с максимална автентичност. Питали сме да спазваме дори и размера максимално автентичен. Не сме прибягвали към ето виждате, той е в вида, в който се съхранява в момента автентичния обид, който се съхранява в момента в Националната банка. Не сме почиствали дори и тези петна, които ги има в оригиналния вариант на текст. Така се опитваме да спазим автентично, за да бъде максимално достъпно до всички потребители.
Това е което мога накратко да ви разкажа, ако имаме някакви въпроси, ако нещо допълнително, което ме интересува, преди това. Няма други ефекта антропични на нашите мрежители лични. Така че обявяването на текста последното е на Геосага Ракос. От там на седне дигитализацията на такива ценни документи трябва да се осмислят предварително. В смисъл нямаме предвидено какво точно ще дигитализираме. Работиме с най-ценните документи, но всичко това трябва да обсъдим в комисия и да се вземе решение какво е следващото, което трябва да дигитализираме. На този етап е това. Процесът е доста труден, доста дълъг. Моля? Мисли, дали ти е буквата пета дъра? Това е едно чудесно предложение, но това казвам. Решението предстои да се вземе, значи ние сме отворени на всякакви предложения. Просто трябва да бъде обсъдено. Много е важно състоянието на съответния документ, доколко изисква някаква предварителна реставрация или обработка, за да може да се постигне качествено.